Совка Дойнова, майка на загиналата по време на пожара във влака София Кардам Валерия Желева, дари средства на учебни заведения в Добрич за закупуване на помагала. Средствата са от полученото държавно обезщетение. Детска градина номер 18, която е посещавала Валерия, като малка получи 30 000 лева. Дарението беше представено днес пред родители, учители и деца в присъствието на кмета на Добрич Детелина Николова. Продължилата 5 години и половина съдебна сага, ние не получихме възмезди за дъщеря си. Получихме съдебно обезщетение, парично обезщетение. Не смятам, че живота на един млад 20 годишен човек може да се измерва с пари. Дарявам цялата сума на местата, където Валерия е учила. Детска ясла, детска градина, училище Климент Охридски, хуманитарна гимназия и химическия факултет на Софийския университет. Постарала съм се сумата да бъде разпределена максимално добре и по-равно. Ние лично нямаме какво да купим с костите на дъщеря си и това е главната причина, поради която даваме парите. Изказвам огромна благодарност към учителките на Валерия, които са в момента тук, госпожа Харалампиева, госпожа Варбанова. И се радвам, че те я обичаха и оцениха тогава, а не сега. Приемаме с благодарност направеното от вас дарение. За всички присъстващи ще повторя, че дарението е на обща стойност 30 000 лева и включва 6 интерактивни дъски с проектор и лаптоп за всяка група. Включва кейборд, озвучителна техника за кабинета по музика и също лаптоп за учителя по музика. Стационарен компютър за ЗАС. Тестомесачка в кухнята. И два шкаф-мивка в двете от групите. Както каза госпожа Дойнова, дарението е усвоено напълно. И отново казвам, ние благодарим за всичко направено за нас. Ние имаме наистина огромната възможност да получим този изключителен жест от семейство Желеви, не само в памет на младостта, в памет на Валерия, а с надеждата и с благодарността и с посланието да се грижим за израстването на нашите деца в среда, в която искаме всяко дете като родители да расте, да се учи, да живее, да се образова. Ах, добрината! Колко е сложна тази дума крилата! Колко изтрува, някой ще каже, що ме те и малко, що му липсва даже. Струва трошица, когато я даваш, цяла вселена, щом получаваш.